мъжа. А ти за какво ти разкажеш, ти? А, кажи, бе. За прасето! За прасето! Нас, който са небесата да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същите ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни. И както и ние прощаваме на нашите дължници, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин! А на здраве! Жено, ти беше права. Прасето няма да се върне.